Vbox. Днеска ще снимам малко кратко клипче. Това са двамата ми приятели и в нов сървър ще дам IP-то в описанието и така. Почвайте! Бре, Чакай да се измъкна. няма чакам. Чакай. Фък бе! Спорвана битка. О! Джизус! Не! Няма да избягаш! О! Ще може да се убиете. Какво беше бе? Изпълнението ми. Ето го омера. Има ларпове, както виждате. Да покажа тук. Шоп, ОМГ! след ще направят сигурно и фуд. Абе, ние, Да. дайте храна ще направим. Платно. Само за вас. Значи ще премине над 5 минути, не знам. Аре, смечове се този биете! няма умиране. Не! Не, този ще умре. Все някого би О, трябвало. много ми лаги Майнкрафта, трябва да излиза и да влиза. Айде, де. А, Аре, не! де. Много ми лаги То Майнкрафта. ще не мога да свърши и ще отида. ми стане на две части и няма да мога да го заснемам цялото. Ще трябва да снимаме нов клип. Това спорно. Тути бал! Кой? Не! Да, това е много лаги Майнкрафта. Гей! Не! А, не! Исос! Спечели. Ето ми Исос спечели! Еее! Ще има още клипове. Да, не, беше И честно. Те, това е от нас. Готово. Да. Чакай, лагна. Не